само една служба сме имали тук. Предишна служба или по интернет. Има ли някой тук, който да има някое свидетелство да сподели? Има някой, който си дигне ръка да дигне? Свидетелство в предишна служба. Ти ли брат? Ама да бе. Я да видиме. Къде ще видиш? Ето там да дължи да го кажеш. Ако има някой друг, нека да видя. Добър ден. Аз съм от Разград и чрез Skype връзка, чрез моите пушинка, получих изцеление от аз. Бях болен и чрез пастора по интернет получих изцеление. А кой те изцели? Аз си един въпрос, а кой те изцели? Господ. Кой е Господ? Исус Христос. Господ Исус Христос. Айде да ти кажа да се хвалим на Господ. Значи, изцеление от астма. По време на скайпа, като се молим. Я да ти дадиши сега в един. А преди имаше... А ти ли беше този да ти хъркаха? Да, да. С жена ти? Да, жена ми... А, и жена ти, слава на Бога. Верно? На тебе ти кърпиха друговете, а след това смеха да кърпя. Слава на Бога. Благодарите много. Ако има някои лъпта, защото да се погледате, ако има някои лъпта, защо е толкова хубаво? Защото ние можем да посламе на първо Господа и второ да се насърчиме в вярата. Ако има някои други лъпта, да са. Ами, който се срамува, да се срамува, който не се срамува, нека дойде да се сподели. Кажи сега, сестра. Аз съм също от Разград. По време на скайпа, където е моята братовчерка, така съм на колко. И чрез свин аз имам също... Какво по време на скайп служба да си сложи ръката? Ама това по скайпа или по юстрим? Не знаеш какво. Ами... Не знаеш, добре. По интернет. По интернет. И съм се поставила. И в момента чувствах нещо подобрение с проповедите си. И благодаря слава на Бога, чрез... Добре, а какво ти стана? Какво подобрение усети? Ами, усетих, че се успокояваха проповедите ми и дишането ми беше по-така по-спокойно. И по едно време чувствах, че нещо ми се... Дишането ми беше съвсем друго. Ама ти какво ти имаше на теб? Бронхиална астма. А не, така кажи, бронхиална астма значи си имала. А сега имаш ли тази бронхиална астма? Ами сега по-добре се чувствам. Я диши да видим просто. Трябва да идеш на доктор да те провери. Нали? А искам да ви кажа нещо. Значи един брат да подсети мене. Казва, тия хора трябва да почнат да ходят на лекар, да си узаконяват свидетелствата. Не само да говорят, разбирате ли? Защото много хора дават свидетелства, но трябва вече да почне по-сериозно, защото той брата на подсети. Исус ги е пращал и е казал, идете при първосвещеника, при свещеника и си принесете дара. Значи, дете при свещеника. Свещеника едно време използва роля, да ни изпълнява ролята на доктор. Той проверява, да види какво ти има, какво такова. Проверява и удостоверява, че изцелението съществува. И тогава при нас е дар. Какъв ще бъде дар? Хвалението. Исус каза, 10 прокажени се очистиха, само един дойде. Къде са другите 9 българи, слава на Бога? Нали? Така че трябва да бъде, да ги правим нещата да бъдат по-сериозни. И това като служение, приятели, защото ами в крайна сметка хората от света те гледат, ще си кажат, те си говорят, то всеки може да излезе да каже това нещо, може да си ги подкупи или нещо, може не знам какво да са направили, разбирате ли? А като отидеш, както брат Стефан го беше направил това, дава си документа с рака, с снимката, нали, снимка, как беше експертиза? Експертиза. Е,
криза, да. Епикриза, снимка, рак. Виждаш там някакви петно има. След това, отново епикриза, няма петно, няма рак. Ето, това е слава на Бога. Добре, да го познаваме. Това е, Бога да го осъществам. Някой друг има ли? Ела сега. А ти ли си, аз не те видях? Ела, ела, ела. Нека, нека тя, че да не я предвидим с жената. Да не я предвидим, кажи. Аз също съм фразера. Абе, ви какво правите това фразера? Я да видя колко са от разградата си. От разградата. А колко са от Руси? По-силничко, че не ви. Добре, гледах в Фейсбук, във акта на вашата страница. И се бях молила с една молитва там. Просто разглежда това от службите през времето, като след какво се е случило. Имаше една сложена молитва за освобождение от наследство, мисля, че беше. Така. И аз се помолих с тази молитва. След това гледах едно видео, което беше от миналата година, от септември месец. В София, мисля, че беше. И там една сестра, то беше точно молитвата. Една сестра излезе и се молихте за нея и тя каза, усещам нещо, но беше тук за кръвното. Така. И аз понеже бях със слушалки, бебенцето ми спеше и не знам дали заради това или просто Господ наистина имал план да ме освободи от тези неща. Започнах аз същото нещо, което усещам. Това за кръвото, исках да кашлям, обаче страхува се да не събудя бебенцето. И след малко тя се събуди, аз отида бе приготвен яденето. И когато отидах, започнах още повече да кашам, а там вече се отпуснах. Силно кашляне, след това отидах, повръщах така малко количество. И след като се върнах пак в кухнята, пак още повече, по-силно започнах да кашлям и още по-голямо количество отидах и повърнах по-голямо на кухна. Това беше. А след това как се чувстваш? Ами след това се чувствам по-добре. След това се чувстваш по-добре и не знаеш какво точно се е случило с тебе. Но Господ го направи. Слава на Бога. Бога те благослови, сестра. Тя дали не е разбрала сега, да бъде само с нея, обаче се е чувствала по-добре. Ела сега се трябва да чуем и тебе. Аз не знам дали се чуваше добре това нещо, но сестрата била с слушалки, защото бебето е било там. Да не го събуди и по едно време молитва и една служба, на която една сестра е чувствала, че нещо е души, тя усетила, че и не е души, тук души е на гърлото. А то знаете кой ги души хората, дали? И почнал Господ да освобождава, тя се притеснила, излезла на върха на кашля и повърнала и така нататък и Господ е освободил. Слава на Бог! Кажи сега. Аз искам да дам едно свидетелство, което е доста отдавна, само вече 11 години, Бог му освободи от рака. Значи, още като ми казаха диагнозата, и аз много се оплаших. Беше някъде към сряда, обаче аз викам, не, аз ще чакам да дойде неделя, за да мога да отида на църква и Божия народ да се моля за мен. И имаме си там пророци, отразват съм, също да кажа. Имаме си пророци, отивам при една от пророците, към молица, улица за мен. След молитвата тя каза, Бог каза, ще отидеш на река, ще извадиш голямата маса и нищо повече няма да правиш по себе си. Минах през операция, там също ми правиха изследвания, в Русия съм оперирана в този град. И след това ми назначиха 23 облъчвания с 1000 рентгена. Аз обаче казвам на доктора, няма да отида да към нехи облъчва, защото Бог ми каза, че точно ме изцели. Каза ми, твоята болест е смъртоносна, но аз ти я давам за Божия послава, да ме прославиш сред човеците, че аз съм Бог и освен мен мятото. И след като съм съзнал това толкова сложно тяло, с толкова много органи в него, то аз мога да ги изцелявам. И Бог ме изцели. Още на втория месец отивам на една преглед, доктора ми каза, абе какво сега стигна? Ама аз не ходих на тия облъчвания, аз ги отказах. На три пъти ме пита доктора и аз си ги отказвам. И накрая той вика, абе ти имаш ли някого тук със себе си? Би викам, имам децата ми са тук, с накарни и с мен. Той вика, бе, я ги повика, искаш ли да ги уволя, да отида на тия облъчвания.
клиника с такова заболяване. Карцином метастази, ако някой ще знае какво е нещо, рак с ръцете. Да. И отидахме ни в една друга стая напусна, той там да се помоли. И се кромяхме глава за глава и самото искахме от Бога. Господи, искаме откровение от тебе. Само откровение. Минаха 15 минути и той ме извика. И вика, какво става, ще правим ли облъчването? Викам, не, няма, още едно се казва. В този момент Бог ми даде видение на цялата стена. Видях себе си. Как падам от едни скали. Падали са така на хоризонтално. Когато стигнах там, където се изравнявам, покрай тая скала израснали много дравчета. Ама ниски такива никелите, си като пословники. И като погледнах надолу, подминя пропаст. Трябва да стъпя, пък аз трябва да стъпя пропаст. И извиках към Господи. Казва, Господи, помоги ми! И успях да се хвана за едно от тия дравчета. Увиснах на три дравчета. То в най-бялата чичалка, колкото моята ръка беше. И обаче, докато то става много бързо всичко това, докато се държа за дървото, виждам дървото се чупи, покъса и ще падна отново. Втори път извиках, казах, моля ти се, Господи, помогни ми. И Господ ми отговори веднага и ми каза така, пусни се от клона. И аз веднага се сетих, че някакъв съм скучила, пуснете се от клона, оставете се в ръцете на Бога и вижте колко е благ и милостив. Слава на Бога. Оставих всичко, слава на Бога, добре съм, нямам никакви проблеми. От преди 10-11 години. Благодаря ти, Господи, за тази сестра. Само че е една хрълна. Сестра, какво става? Какво става си?
задържи. Раменете раздвижи. Подаря се един път, втори път, трети път.